звезда, помазана от Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи, за нея, Татко. Айде. Господи Боже, ние се молим за малката Истер, Боже мой. Ние го представяме пред Тебе, Татко, и пред небето, Боже, и пред ангелите, Исус. От сега нататък, Господи, да бъде защитена, помазваме я в името на Исус Христос. Живота Ти да бъде по-лек, да бъде хвалителка в този свят, от град на град, от село на село, от църквите да бъде наистина потребена от името на Исус Христос, чрез Святия Дух. Ние го издигаме пред Тебе, Боже, издигаме пред Твоето небе, Боже мой, защото това Тебе е дарено чрез Тебе, Господи. Малката Истер, Боже, нека, Господи, да бъде опазена, защитена. Татко, ние разчупваме, Боже, разчупваме всяка окова, Боже, всяка верига, Господи, защото, Боже, Твоята ръка е върху нея, върху целия дом, върху майката и бащата, и братята и сестрите, Боже мой. Затова, Господи, нека протекция, нека сила и помазание върху нея, Боже мой. Нека, Господи, да бъде опазена, защитена, Господи, да расте, Боже, пред очите на родителите, Господи, защото, Татко, ние го представяме и се радва небето тази вечер, радват се ангелите тази вечер, Исус. И стигаме го пред Тебе, Татко, защото ни се радваме, Татко, когато се раждат бебета, когато се раждат в този свят, ще издигат Тебе, Исус, ще издигат Твоето име, Татко, защото, Господи, Ти даваш живот, Ти даряваш живот, Татко, за това Ти заслужава да Ти издигаме, Татко. Истина, Боже, нека чрез силата и помазанието, Татко, всичко чрез Тебе и пак за Тебе, Боже мой. Слава Богу, Също така благославяме рожденичката, майката е рожденичка. Алелуя! Нека ръкопляскаме за Господа! Нека ръкопляскаме, нека да има радост и веселие! Алелуя! Слава, слава на Бога! Боже, благодарим Ти, Боже мой! Благославяме също рожденичката, Боже, изговаряме силата и помазанието на Твоя Дух. Помазанието Ти, Боже, да разчупи, да премахне всичко това, което пречи. Изговаряме, Господи, съдба и призив върху Истир, Татко. Благославяме Раши, Боже. Нека кръвта Ти свята да бъде като протекция и защита, Боже. Ние се съгласяваме с молитвата на пастор Миличо. Айде! Тора Вашидара на маса! Нека да има хваление! Слава, слава! Наси! Обич, мъдрост и живот. Нека силата и помазанието Ти, Боже. Нека Ти възрастваме чудеса и знамения. В името на Исус Христос. О, халелуя! Изговаряме, Господи, Твоето апостолско пророческо слово, Боже. Да почива, Боже. Помазанието Ти, Боже. Ние декларираме Твоето слово, Боже. Нека ние се Господи, както Ти да бъдеш преден задна здравична стража в живота им. Води я, Боже, през прави пътеки, Боже. Халелуя! Употреби силно и мощно, Боже. Цялото семейство. Молим се за родителите, Боже. Молим се за Траян, Татко. В името на Исус Христос. Направи чудо и знамение, Боже. Да бъдат светлината на този квартал, Боже, в името на Исус Христос. Боже, ние прекамваме, Боже, всеки един, който иска да приеме Исус Христос като личен спасител в живота си. Защото никой не знае кога ще дойде денят. Затова днес е спасителният ден да приемем Исус Христос като личен спасител в живота си. Алелуя! Слава Тебе, Господи! Благодат, сила и помазание, Боже мой! Алелуя! Слава, слава, слава на Бога! Алелуя! Ме променя. Насе, къде си да пееш с мъжа си? Само един миг с Тебе ме изцелява. Само един миг с Тебе ме възстановява.
Ръци върху Бозяна Божия му. Върху живота Божия на това малко семейство. В името на Исус Христос. Алелуя. Айде, Лена. Събудни ти за молитва. Алелуя. Слава Тебе, Господин Исус. Алелуя. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли, ако много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли, колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като Тебе, научи ме да прощавам като Тебе. Признавам, още много ми е трудно, научи ме да обичам като Тебе, научи ме да прощавам като Тебе. Признавам, още много ми е трудно. Алелуя! Амин. Искам само една молитва да благословиме. Айде, искам пастриките да се помоли. Лена, айде. Айде, давайте. Алелуя! Алелуя! Айде, давайте. Алелуя! Амин. Алелуя! Нека всеки да извика към Исус Христос. Нека всеки да погледне към кръста на Голгота, за да бъде спасен. Нека кръвта Ти, Господи Исусе, нека святата Ти кръв, Господи, да бъде на това място, да бъде върху всеки един дом тук на това място, Боже, да бъдат потресени, Татко, да бъдат за Тебе, Господи, този квартал да бъде за Исус Христос, за нашият Господ Бог, да бъдат докоснати, да бъдат осветени, очистени и онова, което не е от нашият Господ Бог, да бъде премахнато от живота Ви, от съществуването Ви и от естеството Ви. И днескашния ден ние благодарим на живият Господ Бог. Днескашния ден ние благодарим на живият Господ Бог, че сме тук на това място, за да благословим това детенце, което е изпратено от Него, защото той е благословение за домът на моята сестра Ани и за брат ми Траян, да бъдат благословени в името на Исус Христос, Назарянина, и да имат благодат в живота си, да имат мир, любов, себевладение, да имат духът на плодовете и това малко детенце да расте в радостта му, в мирът му, в благодатта му, в неговата пропотена ръка. Никога нищо да не й липсва в живота, никога духът на Бога да не й липсва, винаги духът на Бога и призивът върху нея, което почива. Нека ангели да свещено служат върху дома Ти, върху живота Ти, върху братчето и сестричето и нека да бъдат осветени в святата кръв. И ние полагаме тази кръв. Ние полагаме кръвта на Исус Христос на това място, да бъдат обърнати сърца, да имат Господ Бог в сърцето си, за да бъдат спасени. Един ден да дойдат пред царя на царете, за да им каже: елате Вие, мои малки раби, на малкото сте били верни, елате да Ви подставя над многото. И Той иска деца за себе си. Той иска тази вечер да Ви докосва. Той иска да Ви промени, за да бъдете в святост и чистота, за да бъдете в
нас. Той ви кани да дойдете в Неговия път, да не стоите в пътя на нечестивия. Да не стоите там, където е Сатана, там, където е преспивателя, там, където е одумването, но Той иска да дойде пред Царя на царете, да дойдете пред живият Господ Бог, да дойдете пред престолът Му, да дойдете, да се поклоните, да се покаете, да бъдете докоснати, да ви се обърне живота, да ви се обърне сърцето, един ден да живеете, не от смърт да отидете в смърт, но тук от живот, още от тук да бъдете спасени, защото Той ни изкупи. Той ни изкупи с кръвта си. Той плати цена за нас, за всички. Той даде кръвта си. Той даде живота си, за да бъдете променени, за да бъдете освободени, за да бъдете изцелени, защото вашият живот е изкупен с кръвта на Исус. Той плати цена за вас. Даде кръвта си. Затова приемете. Днескашния ден чуйте гласът на Бога. Чуйте гласът Му как ви вика и ви търси всеки един по-отделно. Да се покаете и да се обърнете от живота си, от пътят си, да имате сърце за живият Господ Бог. Благодарим Ти, Исус. Благодарим Ти за това тържествено, благоприятно време, Боже, че Ти си тук с нас. Благодарим Ти за Тебе, Исус, че Ти умря за нас, че Ти даде живота си.